ресторант «Гладиатори» – правилният избор за всеки вкус. Ресторантът разполага с две отделни зали и двете различни една от друга, с различна насоченост. Особено атрактивна за семействата с деца е зала «Фемили». Единствена порода си, залата впечатлява с невероятното удобство за всички родители. Уникалната детска зала, намираща се в самия ресторант и имаща видимост от всяко едно място в заведението, печели симпатиите на мълчуганите и техните родители. Подът в детската зала е покрит с дебела и мека обезопасителна гумена настилка, предотвратяваща евентуални контузии. Модул лабиринт с голям басейн с топки, къщичка с кула и парзалка, видеоигри симулатори, платушки, джага са нещата, с които ще се забавляват децата ви. За по-малките имаме и специален бейби кът зона, предпазваща най-малките от по-големите. Имаме и аниматорка, която непрекъснато наблюдава и забавлява децата, така че вие не обезпокоявано да се наслаждавате на вкусните ни гозби. Залата е предпочитано място за провеждане на детски рождени дни, като условията ни са много добри. Цялата зала е за непушачи и разполага със 120 места. Можете да наблюдавате и любими спортни събития или друго на огромен 60-инчов LCD дисплей с HD качество. Другата зала на Гладиатори, зала Романтика, е предпочитаното място за клиентите ни пушачи. Thank you.
Залата разполага със 110 места. Подарете на вас и любимия човек романтична вечеря в най-красивия ресторант. Ако обичате вечерите на свещи пред камината с плъмтящи дърва, тихата и приятна интелигентна музика, уюта и спокойствието, то Зала Романтика е мястото за вас. Откъснете се от изнервеното си ежедневие и се отдайте на романтика.